Според мен е чисто политически акт от страна на прокуратурата, предвид на факта, в който се прави. Защото нали, намираме се в пред избори, очевидно се яхва някаква форма на популистична вълна. Преди местните избори и освен всичко друго, всичко това се развива и преди избора на главен прокурор, който трябва да бъде взет. И очевидно това така се използва също от прокуратурата. За отговорност и въобще е проблем. Но през тези 12 години, през които Джок беше в затвора, е видимо как тези проблеми, които в началото все пак в неговия характер бяха, са били констатирани, лесното изпадане в ярост, голямото ядосване, твърдото приемане, че е напълно, абсолютно жертва, те малко по малко са били решавани. И те са решени в момента при него. Тоест, нали, в един момент те казаха, ми добре, сега ще се правим хиперглавен прокурор, така кажем. Най-правилният сценарий, той трябва да бъде освободен и да си заминава. Да започне живота си, да продължава живота си и да си изпълнява гражданския иск, който трябва да те първо го плаща. И това трябва да му се случи. Негативни сценарии, бол, за мен не би било истински садизъм. Върховния касационен съд изведнъж да реши, о, там има някакво изумително процесуално нарушение, което никой до този момент никога не е чувал и намирал, дайте го върнем обратно в затвора. Това би било позор за правната ни система. Според мен е тези, които го задържат при положение, че има документи, има билети за пътуване, извършват престъпление по наказателния кодекс, което е противозаконно лишаване от свобода. Но доколкото пък повдигането на обвинение зависи от прокуратурата, не вярвам някога да се стигне до някакви мерки срещу тях.